Така, ето най-новото ни инкубаторче. Сега ще обясним как работи и как се настройва. Той е автоматичен. Както се вижда, той е настроен в момента, но ние пак ще го пренастроим. Както се вижда тук, сега като падне температурата, ще светне. Той отгоре ще се види. Искам да покажа тук, че в момента температурата тук е около 16 градуса. Близко, дай да може да се види. Така, около 16 градуса е температурата, но това не му пречи. Ето сега ще видим как лампите светнаха на 37,5, сега ще почне да дига до 37,8 и ще угаснат. Или с други думи, температура 37,5 и 7 некъде градуса. Нека да обърнем внимание на рамката. Той е автоматичен. Рамката при включване се завърта няколко пъти, както при всички наши инкубатори, да се види, че работи и спира в някакво положение. За да я нагласим с дистанционното с C или с D, почваме да въртим. Спираме, например, на това положение. Но ние няма да спираме на това положение. Продължаваме. Спираме на това положение и почваме да редим яйцата. Тук сме сипали водичка 2 пръста. Нали така? Винаги да си има. И оставяме. След 2 часа тя ще отиде в другия край, ще се върне и така нататък. В края на люпенето натискаме, за да я изравним. И оставяме така. Нека обърнем сега внимание на настройката. Ще отворя и това тук, че от по-далечко ще... Просто да се види, че се отваря. Но там да може да се следи. Така. Ето сега. Чакай, ще го затворя сега. Това много дълго. Натискаме А. Пускаме. След това натискаме и задържаме да си влезе в режим. Ще изчакаме малко. Го влезе в режим и тук вече може да дигаме с едното. Тук сваляме с бето, а с ато дигаме долната граница. Ние ще направим на 37,6. Изчакаме да угасне. И настройваме горната граница. Натискаме, пускаме, натискаме, задържаме. И виждаме, че сме го настроили на 37,8. Нема и да я пипаме, но пак по същия начин може да го нагласим. Сега изчакаме да видим какво сме нагласили. То се вижда какво сме нагласили. Сега ще си дигне температурата и ще си работи. Това са нашите инкубаторчета новите с дистанционното. Великотърновски. Както всичките ни. Какво правиме, когато наближи края на люпенето? Изравнили сме рамката, нали, както тук, нали, въртиме и сме изравнили. Като сме изравнили рамката, вадим от тук тия клемички, за да не се върти повече. Ейки. И това е положението. Сега, друго какво да обясним. Как се редят яйцата, то ще има снимка, датчик е върху яйцата, вентилаторчето се върти, кружките са 2 кружки по 60 вата. Защо кружки, а не някакви нагреватели? Защото имат много добър хистерезис. Бързо изтиват, бързо се нагреват. Докато разните реотани, докато нагрее, докато изтине, и то с 1 градус играе температурата. Значи тук може да се запуши, така им с донапренчета нещо от това, защото обикновено пиленцата обичат да падат долу във водата и да се дават. Тук разстоянието е малко, ама тук може да се случи това нещо. Така че тук с 2-3 донапренчета жените, дето мият чини, и идеално става. Общо взето това е. То няма по толкова да се каже по този инкубатор. Температурата е ясна. Тук събира около 60 на кокоши яйца, пъдъче ще събере около 200. Пуешки те по-големи и така нататък, гъщептен. Но колко събере толкова. Кокоши яйца 5-60. Това е положението. Благодаря.